сега по принцип, ако му е минало минутата, няма значение. То ме в работница на линията. Да. Добре, добре ще... Ние сме сега... Аха, добре. Добре. И снимах няколко. То сега сме на състезание тук до Рогош. С Карачанов събя. Абе, много голямо мотане му дарихме. Трябва да се пада на изток от Пловдив. На изток от Пловдив, по магистралата, в Техници, как ми губихме се. Трябва да трябва на терена. Верни, века. Вържи. Хубаво те кучето, хубаво кучето. Да ходиш на лов с него спокойно и трябва да го научиш да знае да търси то само вятър да го търси. Нека да му го показваш и да те гледа в ръцете непрекъснато. Освободи го кучето да се тича спокойно му да търси вятъра да прави сувалки, а то не прави. Той
тук, то направи, то настрани, разпиляно търси. Ако намери девич, както на лов, ти си го водил само на лов. Не си работил специално за трайлер да го правиш. Иначе той има желание, има воля да отива. Доста добра воля има. Но ти не си работил така, както трябва. Иначе би могло да стане. Малко е дългичко за бретон. Нали, трябва да бъде... Бретона е късо куче. И с много голям изразен наклон. С висока предница. И доста му се прави краката и затова галопа му е такъв. Малко. Нали, не как трябва да стане. Дълга е като конструкция е дълга. И прави се краката. Трябва да е малко, да има по-такъв ъгъл. Скосен, за да бъде трайлер. И трябва да е от такива кучета. Не можеш да го направиш. Трайлера се ражда. Иначе сигурно ловува си перфектно. Да. Апортира перфектно. Да. Благодаря те за участието.